На годишното събрание на духовенството на каноничната украинска православна църква митрополитът на Киев и цяло Украина Лунуфри излезе с обращение, в което насочва вниманието на свещенослужителите към факта, че те винаги могат да получат необходима юридическа помощ. Това съобщи официалният сайт на Украинската православна църква. В обращението си митрополит Лунуфри отбелязва, че към днешна дата спрямо някои от свещениците на каноничната украинска православна църква се оказва давление от страна на държавните власти, които ги принуждават да преминат към така наречената нова православна църква на Украина. Днес вашите семейства и семействата на благодетелите на православните храмове получават заплахи за разправа, но и примамливи предложения за преминаване към така наречената нова православна църква на Украина. Искам да обърна вашето внимание на това, че можем да се противопоставим на тези действия само чрез съвместни усилия. Ако се извършват незаконни действия в поверените на вас енории или манасти, или сте разбрали за намеса на неупълномощени лица в църковния живот, трябва незабавно да докладвате за такива случаи на юридическия отдел на Украинската православна църква. Там вие ще можете да получите консултация как да действате правилно при такива обстоятелства. Само заедно с взаимна подкрепа и братска взаимопомощ, ние ще можем да устоим на настоящите предизвикателства, гласи и обращението на Онуфрий. Припомняме, че на 15 декември в Киев са стоя така нареченият Обединителен събор, в резултат на който беше създадена нова религиозна структура в Украина. От Руската православна църква заявиха, че не признават нито така наречената нова църква, нито нейния е митрополит Епифаний. От Московската патриарша отбелязаха високото политизиране на проведения събор в Киев, както и това, че украинският президент Петро Порошенко настоява за автокефалия на украинската църква за лична изгода и само допринася за допълнителни разногласия в и без това разделеното украинско общество, а единственият каноничен митрополит на Киев и цяла Украина остава митрополит Новри.